преврати моите мечти. Викат ме и сега между тях стоя, но не казват те искат или не. Към една да продължа или мога двете да отключа. Може ли с теб себе си да бъда, може ли с теб да създавам, да вървя напред? Можем ли с теб да докоснем всичко, за което тайно си мечтаем? Виждам две души, но без граници, сякаш сливат се в една, слънце и луна. Но отделните създават светове, различни цветове. Може ли с теб себе си да бъда, може ли с теб да създавам, да вървя напред? Напред, напред. Можем ли с теб да докоснем всичко, за което тайно си мечтаем? Thank